Доктора не мога повече. Не знам какво става. Мисля, че е кърмично. Сигурно предишните си животи съм бил някакъв много лош човек и заради това сега връзките не стават нещо. Много интересно, много интересно. Другия вариант е да съм видя какво трябва от детството и да знам нещо да ми пречи. Разбирам. И какво ще кажете? Прочетохте ли книгата, която ви дадох миналия път? Ами не съм я чел. Не мисля, че ще ми помогне. Не сте? Не знам. Само момент. Сега идвам. Само момент. Аз чу... Нали ти казах, бе, човек? Нали ти казах? Що го правиш? Що не го правиш? Казах, сеньори, само да я писнахте ми. Служи от трошията без аспирин. Си е бал майна. Какви сте? Казах ти. Прочети я, ти. И вие също да четете. Когато тя и той се разминават. Книга за съвременните връзки. Просто си е поръчено, той